Georgianov, who is me, Evgen Dimitrov, Echi, Миленко Кошаров. За съжаление, тази вечер трябваше да има още двама човека с нас на сцената, Димитър Льолев и Мартин Ташев, но със съжаление, предвид обстоятелствата с вируса, не могат да са с нас тази вечер, но за това пък ние ще свирим като за 7 човека. И не на последно място по важност, Константин Кацарски, Кокамаш Джаз. Аз съм Криста, много ви благодарим, надявам се да се чувствате добре. Бъдете свободни да си танцувате и да се забавлявате заедно с нас. Thank you.
Благодарим. Еленко Кошаров, Евден Ечи. Благодарим от сърце. Имам много, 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 много приятни, хубави музикални спомени от този град, от тази сцена. Назад във времето, когато бях студент в музикалната консерватория в София, тогава се запознах с една моя състудентка и тя ми остана много близка, даже сме като сестри, Рейчел Роу, която всъщност е дъщеря на Камелия Тодорова. Впоследствие се запознах и с нея и започнахме да работим заедно и тук съм била 2 години подред на тази сцена с едни от най-най-най знаменитите джаз музиканти в България, за което съм адски щастлива и благодарна. И това, че тази вечер споделям тази сцена с нашата голяма джаз дама Камелия Тодорова, е наистина много мило и много съм щастлива. И така, много ми е хубаво. Надявам се и на вас да ви е добре. Така ли е? Добре ли ви е? Супер! Ние продължаваме нататък с нашата музика. Oh,
Dana Goreștu, Milenko Кошаров, полицвенти. Окей, продължаваме с новите неща. Това беше Fight Fire, което е от новия албум на Coca Mash Jazz. Продължаваме с друго от този албум, казва се Day and Night. Something I
Thank you.
наші Sofia Streetlights, ние го направихме Банско Streetlights.